Здравей! Ако си тук, значи искаш да водиш счетоводството си правилно и да избегнеш проблеми с НАП. Добра новина! Точно за това ще говорим днес. Ще ти покажа 5 ключови неща, които ще ти спестят много пари и главоболия. Как да не допускаш грешки, как да избегнеш глоби и санкции, какво да правиш, ако НАП поиска ревизия, как да осчетоводяваш командировъчните си разходи и как да изчисляваш осигуровките си. И най-хубавото е, че всички тези неща не са толкова сложни, ако знаеш какво да правиш и какво да избягваш. Така че, ако имаш бизнес или искаш да си подготвен за такъв, слушай внимателно. Сега нека започнем с най-важното. Как да водим счетоводството си правилно? Първо, прави го редовно. Ако оставяш нещата за последния момент, шанса да допуснеш грешка е много по-голям. Второ, проверявай фактурите си. Виждал съм толкова много случаи, в които фирмата е глобена, защото някой е допуснал грешка в ДДС номера. Трето, автоматизирай процесите си. Използвай счетоводен софтуер или поне една добре подредена Excel-ска таблица. Четвърто и не на последно място, не смесвай фирмени разходи с своите лични. Купуваш нещо за вкъщи с фирмената карта. Това може да ти излезе много скъпо, ако НАП го забележи. А какво най-често се обърква? Несъответствия между банковите извлечения и счетоводните записи. Или закъснение с подаване на декларации, забравени фактури, забравил си една-две, пропуснал си да ги донесеш и накрая губиш данъчен кредит. Ще ви дам реален пример. Наш клиент загуби данъчен кредит от 3000 лева, защото не беше донесъл фактурите си. НАП не приема извинения. Ако фактурата не фигурира в папката с документите, тя не съществува. Запомни това. Добре, да продължим с ревизиите. Получаваш писмо от НАП и искат проверка. Какво правиш? Без паника. Ако всичко ти е наред, няма от какво да се притесняваш. Обаче, ако не си подготвен, тогава вече имаш проблем. Кои са основните причини за ревизия? Разминавания между твоите отчети и тези на контрагентите ти, закъснели или липсващи декларации или сигнал от някой доброжелател. Да, това се случва много по-често, отколкото си мислиш. Как да се подготвиш? Поддържай документите си в ред, сортиране по дата. НАП може да поиска ревизия и справка за последните 5 години. Ако имаш грешки в отчетите, е по-добре ти да ги откриеш преди инспекторите на НАП. И ако те извикат за обяснение, бъди спокоен, говори ясно и представи всички документи, които поискат. Имам познат, който беше проверен от НАП и глобен, защото имаше разминаване в ДДС декларацията си. Глобата 2000 лева, а можеше да я избегне, ако беше проверил документите си 2 пъти. Не прави същата грешка. И като говорим за глоби, нека да задълбочим малко в тази тема. Данъчната система в България е доста стриктна и често грешките водят до санкции. Проблема е, че много от глобите се налагат за неволни грешки от невнимание, които могат да бъдат избегнати с малко по-добра организация. Най-честите причини за глоби от НАП: закъснели и непредадени декларации, като например годишен финансов отчет. За физически лица глобата може да бъде от 500 до 1000 лева, а за фирми до 3000 лева. Пропуснато месечно отчитане на ДДС между 500 и 5000 лева. Ако не подадеш осигурителни декларации, минимум 250 лева. Грешки в счетоводните документи. Ако в издадените от теб фактури има грешки от сорта на сбъркан ДДС номер, сбъркана дата, сбъркан номер на фактура или липсващи такива, НАП няма да ги признае и ще ти глоби. А ако си приспаднал ДДС грешно, НАП не само ще те накара да платиш и него, но и лихва. Неосчетоводени приходи и разходи. Ако не декларираш приход, НАП ще те накара да си платиш и данъка, и глобата. А ако имаш разход, който не е обоснован с документ, то тогава НАП ще го отхвърли и ще ти начисли данък. Как да избегнем всичко това? Поддържай добра счетоводна организация. Води си архив с документите. Записвай си сроковете в календара. Не пропускай и не отлагай важните си задължения. Винаги проверявай 2 пъти документите преди да ги подадеш, защото една малка грешка може да ти излезе много скъпо. Не смесвай лични и фирмени разходи. Също така, води си календар с плащанията и задълженията към НАП. Ще ви разкажа за фирма от IT сектора, която пропусна да подаде ДДС декларацията си на време. Освен, че платиха глоба от 1000 лева, също така им начислиха 300 лева лихва за забавено плащане. Не допускайте същата грешка.
Как да осчетоводяваш командировъчни разходи? Разходите могат да бъдат приети за фирмени, но само при следение на строги правила. Ако едно от тях е нарушено, НАП ги отхвърля и начислява допълнителен данък. Какво се признава за командировъчен разход? Транспортни, като самолетни, автобусни билети, винетки, гориво, такси, могат да бъдат нощувки, задължително платени от фирмата и с фактура. Дневни командировъчни, но само фиксирана сума, която е за храна и за дребни разходи. Разходи за участие в конференции, обучения и така нататък също могат да бъдат приети. Какво НАП не признава? Липса на командировъчна заповед. Ако няма документ, значи няма командировка и разходите не са фирмени, а лични. Лични покупки с фирмената карта. Да уточним. Сувенири и такси за музеи не са фирмени разходи. Не бъркайте. Липса на фактура, естествено, се счита за личен разход. Сега ще ви разкажа накратко за осигуровките. Независимо дали си самоосигуряващо лице или работодател, дължиш осигуровки. Те биват три вида. Държавно обществено осигуряване. Това е за болнични, майчинство и така нататък. Здравно осигуряване, което включва медицински услуги, и допълнително задължително пенсионно осигуряване, което е за хората родени след 1960 година. Ако си самоосигуряващо си лице и се осигуряваш на минималния праг, който към момента на заснемането на видеото е 1077 лева, то в зависимост от работните дни в месеца ще платиш около 280 лева осигуровки. Ако си работодател, дължиш осигуровки за всички свои служители, като те се равняват на 40% от заплатата, на която са назначени. Какво се случва, ако закъснееш с осигуровките? Губиш здравните си права и ще трябва да платиш за медицински услуги, ако ти се наложи да използваш такива. Ако не осигуряваш служителите си правилно, глобата може да достигне до 15 000 лева. А също така дължиш и лихви на НАП. Как да не пропускаш осигуровки? Едно просто напомняне в телефона може да ти помогне. Ако имаш служители, работи с счетоводител. Може да плащаш онлайн, за да не се редиш по опашки с часове. Надявам се, че това видео ви е било полезно и интересно. Ако все още не сте се абонирали, го направете, за да не пропускате важни новини и съвети. А и все пак е безплатно. Бъдете здрави и успешни. До скоро!